Panasonic с удоволствие ви представя новото бижу в тяхната колекция. Никога не правя компромис със състоянието на кожата си и начина, по който я поддържам красива и гладка. Създаден е да бъде използван по цялото тяло и е нежен към деликатните зони. Получавате не просто дни, а седмици на мека и безупречно гладка кожа по бърз и безболезнен начин. Благодарение на ефикасната епилираща система с мощен мотор се забавя растежа и намалява количеството на нежеланите косъмчета, като нежно ги почиства до основа. Можете да се насладите на почивката си, без да мислите дали всичко изглежда добре, защото то просто ще бъде така. Миещата се глава прави възможно използването при суха и мокра кожа, а допълнителната вградена светлина улеснява работата с него, за да не пропуснете нищо. Приставките позволяват използването му на трудно достъпните места. А самите приставки са 4 за пълна прецизност. Безжичен, водоустойчив и с 3 режима на работа. Създайте си удоволствието да го притежавате. Купете от сайта Купи без грижи БГ и разгледайте промоционалните привилегии, които ще получите заедно с поръчката на избраният от вас артикул. Аз и Panasonic знаем, че резултатът, който ще получите, е гарантиран и точно за да се чувствате сигурни и вие, Panasonic ви дава възможност да се убедите сами в качествата, които притежава това бижу, като при покупката му или на някои от останалите продукти, включени в промоцията на сайта kupibezgriji.bg, можете да тествате избрания продукт в рамките на 30 дни, като ако не ви допада, можете да го върнете. Долу в описанието, както и на екрана, ще бъде изписан сайта kupibezgriji.bg, откъдето може да поръчате бързо и лесно. Бъдете безгрижни, щастливи и със самочувствие спрямо красотата на вашето тяло.